българо-унху медалите. Нито дума. С всичко говорихме с тех, но за българо-махедани не. Аз чаках събора. Събора, моето изказване, вече показа как тия хора се обградиха и трябваше 15-20 минути да прокарва там канал, за да мога път да мога да мина. Я плача, целувахме се, прегръщахме се и казва, живей, защото ако ти живее, ако ти умреш и ние умираме и така нататък. Ние, ти си нашия пастир. Може да представите каква ситуация. Вярвате аз се слех с народа и той се слех с мене. Вярвате ли? Ето това е политиката, да се слеш с народа, а не с разни фракции там, много богаташи и не знам какви и проче и проче. С народа! Нищо друго няма спасение. А вярвате ли на това? Вярвам. Има. Честни, предани хора има. В това число и в СДС ги има.